присъединявате към нашия първи правен семинар, който ще е на тема домашното насилие и българските закони. Семинарът ще бъде воден от адвокат Емил Станков, който е наистина човек с над 20 годишна практика по отношение на домашно насилие. И много сме щастливи, че от 2018 година той сериозно така помага като доброволец в нашата група "Не си сама, заедно срещу насилието", която е най-голямото общество във Фейсбук от хора, които са засегнати от домашно насилие, с над 8800 членове. Така, това ще бъде една серия от правни семинари, 6 такива, които ще се случват един път в месеца. Днес е първия семинар, както казах, на тема домашното насилие и българските закони. Да ви обясня как ще протече. Господин Станков ще проведе лекция и след това, докато я слушате, можете да си записвате въпросите в чата. В дясната страна ще видите чат функция. Аз там съм сложила напомняне, че може да си записвате въпросите. След като той приключи, аз ще прочета тези въпроси на него по ред, по който са написани, и той ще отговори. Така че, понеже ще бъде анонимно, задавайте си въпросите, не се стеснявайте, за да може да получите максимална полза от днешния семинар. Това е за сега. Следващия ще бъде на 19 октомври, но отново ще го обявим в Фейсбук, на нашата страница на Будителките, както и в групата "Не си сама". И сега предавам думата на адвокат Емил Станков с лекцията "Домашното насилие и българските закони". Заповядайте. Аз много благодаря за представянето ми. Това, което ще говоря обаче, е единствено и само от моята практика. Тоест, никой от вас не е задължен да се съгласява с мен и няма да бъде лекция. Единствено и само ще говоря за приложимите закони в България, които имат отношение към домашното насилие. Първия и основен закон, който се прилага, това е, знаете, Закон за защита от домашно насилие. За мен това е един изключително слаб закон, който не може да гарантира сигурността на хората, които се обръщат към него. Но има много полезни неща в този закон. Това е примерно заповедта за незабавна защита, която се издава от съда в рамките на 24 часа, и това е много полезно. Тоест, когато се намирате в условията на домашно насилие, не дейте да разчитате само единствено на този закон за защита от домашно насилие. Приложими са много други закони, които могат да се използват, и един от тях, който аз горещо препоръчвам, това е Наказателния кодекс. Най-после домашното насилие беше инкриминирано и беше внесено в този закон, и за това задължително трябва да се обръщате и към него. Тоест, когато сте в условията на домашно насилие, горещо ви препоръчвам да не употребявате думата "жертва на домашно насилие". По други съображения, които може би ще имаме възможност пак да поговорим. Но аз говоря за хора, които са в условията на домашно насилие, без значение от тяхния пол. Влязах в защита от домашно насилие, срещу домашно насилие, най-вече заради децата. Жертви на домашното насилие са и както и мъжете, така и за жените, но най-вече децата. Затова съм тук. Сега, когато сте в условията на домашно насилие, нека днес да говорим за домашното насилие най-вече срещу жените, защото те са най-вече майки, което не се обръща достатъчно внимание. Когато сте в условията на домашно насилие, имате няколко варианта. Те са много. Един от тях е естествено Закон за защита от домашно насилие, който аз не одобрявам, включително и от новите промени, които бяха направени в него. Поред съображения. Но трябва да се възползвате и от този закон. Наказателният кодекс дава много строги наказания, затова задължително трябва да се обърнете и към този закон за съдействие. Другия закон, който е приложим в случая, това е Семейния кодекс. Ако сте в брак, вие имате възможността да прекратите този брак. Ако не сте в брак,
сте в връзка, вие също може да приложите този закон, тъй като да поискате, особено когато имате деца от тази връзка и не сте в брак, вие може да поискате режим на виждане, може да поискате издръжка, може да поискате детето ви или децата ви да живеят при вас. Така че в условията на домашно насилие трябва да се възползвате от всички законови форми и начини, за да защитите своите права и своите интереси. Сега, много често това, което на практика искам да споделя с вас, много често във Фейсбук следа как можем да си издействаме ограничителна заповед. Говоря за грешките, които хората допускат. Ограничителна заповед не може да се издейства просто така. Това е въпрос на процес. Вие трябва да заведете дело. За да заведете дело, трябва да се обърнете към компетентен адвокат, който се е специализирал в тази насока. Той може да ви насочи, т.е. трябва да започнете дело. Ограничителната заповед за незабавно ограничаване в рамките на 24 часа, това е по Закон за защита от домашно насилие, може да ви даде единствено и само съда, но това е процес, граждански процес. Паралелно с него, както вече казах, може да се обърнете и за съдействие към прокуратурата или към полицията, защото в повечето случаи домашното насилие представлява вече и престъпление. Отделно от това трябва да се възползвате от всички законови форми, които закона ви позволява. Тоест, вие имате много права, но тези права не са ви дадени. Вие трябва да ги защитавате. Вие трябва да ги изисквате и единственият цивилизован начин, това е чрез съда, чрез прокуратурата, чрез полицията. Оправданието, че институциите не работят, за мен не е основателно. Да, имаме много пропуски, както и в законодателството, както и в държавата ни, но това не означава, че трябва да бездействате. Напротив, понеже казахте за казус, ще ви дам един усложнен казус. Примерно, жените, които са майки, а това много рядко, между другото, се учи. Една жена, която е във връзка, тя много лесно по някой път може да излезе от ситуацията на домашно насилие. Дори аз съветвам такива клиенти да не водат дела, просто да прекъснат връзката, особено ако жилището е нейно. Защо трябва да води дела? Просто спира тази връзка. Само че начините, нещата, ситуацията изключително много се усложнява, ако от тази връзка тя има деца. Още повече се усложнява, ако тя има деца от друга връзка. И ето конкретен пример бих искал да ви посоча колко сложно би могло да бъде. Във връзка сте с определен човек. От него имате деца, от предишна връзка имате също деца. И понеже сте решили да живеете заедно, си купувате апартамент, който е на кредит. Това е най-лошия вариант, защото и двамата първо имате задължения към определена банка, второ, вие вече сте в тежък конфликт, трето, имате собствено дете и четвърто, имате дете, което е от друга връзка. Тогава единствено и само може да направите така, че да заведете дела. За съжаление е така. Няма друг начин. Тоест имаме много правоотношения в случая. Не е достатъчно само да си издействате заповед за незабавна защита и да започнете процес, граждански процес по Закона за защита от домашно насилие. Вие трябва да подадете и молба до прокуратурата, ако има насилие срещу вас. Вие трябва да защитите себе си, но трябва да защитите и децата си, особено детето, което, между другото, като казах деца, най-потърпевши това са децата. Особено, които не са от тази връзка.
И обикновено се има предвид, че децата са косвени жертви. Не, децата са винаги пряки жертви на домашното насилие. Тоест, вие трябва да защитите на първо място децата си и след това трябва да защитите вашите собствени интереси. И вие ще бъдете атакувана най-вече чрез децата. Там е безкомпромисно. Особено когато насреща си имате човек, който се оказва, че е психопат и в 90% от случаите да знаете, че насреща си имате болен човек. Това го изпитваме на собствения си гръб и в практиката и го виждам съвсем редовно, където се спекулира тотално с децата. По най-безобразният начин. Дори не говоря за най-тежките случаи, когато ако на майката се посегне сексуално и тя има дете, което е от друга връзка и е момиче, което става на 12-14 години, да знаете от мен, задължително ще посегнат сексуално и на въпросното дете. Което е най-ужасното за една майка. Тоест, изброихме, значи, Закон за защита от домашно насилие, колкото и да е несъвършен, лош закон, но закон той трябва да се спазва. Въпреки промените, които бяха направени, те не го правят по-добър, този закон. Но въпреки това, трябва да прибегнете към него. Наказателния кодекс задължително. И обикновено аз се обръщам към прокуратурата, не към полицията. Другия закон, който вече споменах, това е Семейния кодекс. Има закон за защита, за закрила на децата. Задължително трябва и него да се възползват и от възможностите, които ви дава този закон. Тоест, в една ситуация не може когато говорим за домашно насилие, особено домашно насилие над жена, която е и майка, трябва да се възползвате от всички възможни варианти, които ви дават законите, не закона, законите, а те са много. Дали е трудно? Да, категорично. И за това ви трябва специалист, който да ви насочи. Но искам да отбележа, при домашното насилие, когато става въпрос, задължително трябва да се обърнете към психолог. Много редовно чета Фейсбук, въпросната група. Много от хората са в условията на домашно насилие. Не казвам жертви, не казвам насилници. Насилници може да ги определи само в съда. Жертви, както вече спомнах, това е друга тема. Но трябва да се обърнете към психолог. Много от хората, които са в условията на домашно насилие, всъщност те не осъзнават, че са в такива условия. Те приемат това като съвсем нормално нещо. Да бъдат бити, удрани, нагробявани, обиждани. Не само, че ви трябва психолог, за да установите, че вие сте в условията на домашно насилие, но ви трябва психолог, който да ви обясни какъв човек имате насреща. Тъй като аз не съм лекар, не мога да ви кажа дали това човека отсреща е нарцисист или някакво друго заболяване. Но в 90% от случаите срещу себе си имате болен човек. Това да го знаете. И само психолог може да ви насочи и да ви помогне да тръгнете по пътя, в който може да излезете от тази ситуация. Другия вариант е, понеже не харесвам думата жертва, да останете в състояние на жертва. И с години наред да живеете с тази мисъл и да се примирявате. Когато излезете от състоянието да бъдете жертва, то тогава вече вие ще може да предприемете всички необходими мерки, законови мерки, говоря, за да може да се освободите от това състояние, в което сте, да може да излезете, въобще да може да излезете от една такава връзка. Не е лесно. Много е трудно, тъй като не само за София говоря, по принцип в провинцията делата върват доста по-бързо.
В София е много бавно и това е съвсем обяснимо, това е без упрек към магистратите, просто е натоварени са и прокуратурата, и съдилищата са изключително много натоварени. Но трябва да предприемете тази крачка. И не забравяйте, че единствената отговорността единствено и само ваша. Трябва да го направите. Адвоката или психолога могат да ви съдействат, могат да ви помагат до голяма степен, но крачката е ваша, отговорността е най-вече ваша. Ако ме подсетите още нещо, ако ви интересува с въпроси, наистина бих ви отговорил. Но да знаете, че в България има много закони, които, ако сте в условията на домашно насилие, могат да ви помогнат и могат да бъдат приложими. Във всеки един момент от практика, както ви казах, че говоря, един разговор, особено с жена, която е в условията на домашно насилие, меко казано продължава между час и половина и два. Когато има психолог на среща, този срок се съкращава и много по-лесно аз мога да я разбера нея, тъй като задавам изключително много въпроси, интересуват ме подробностите, защото няма рецепти. Имало е случай, когато наистина има домашно насилие, при домашното насилие е много характерно, че много трудно се събират доказателства. И тогава трябва наистина голям, много упорит труд. Още повече, че дори да има преки участници, преки свидетели, а това рядко се случва, много от хората не искат да се намесват в този процес. Да, всичките казват, окей, добре, че се справи, добре, че заведе дело, но не искат да помагат. Това е голяма трудност. За една жена, която е в условията на домашно насилие, много е важна подкрепата и от нейните близки роднини, от майка и от баща. Много жени се срамуват, аз това го разбирам, се срамуват да споделят с близките си, че са били бити, че са били нагробявани, унижавани. Не дейте. Трябва да го споделите с вашите близки, трябва да говорите с тях и да поискате тяхната подкрепа. Защото когато отидем на един процес, това не е просто да подадеш една молба до съда, да заведеш едно дело. Много от случаите аз съветвам хората в условията на домашно насилие да не завеждат дела, защото няма достатъчно доказателства. Не защото няма домашно насилие, а защото няма доказателства. И тогава те ще са изправени пред проблема, че хем са в условията на домашно насилие, хем няма да могат да го докажат това нещо. Тоест не трябва да се водят излишни дела за домашно насилие. Как може да осигурим доказателства по всевъзможни начини? Когато един човек установи, че е в условията на домашно насилие, аз съветвам, естествено не мога да посъветвам, изчакай да те ударят и да си извадиш медицинско, това е абсурдно. Но има много голяма възможност преди да сигнализираш съда, прокуратурата, да правиш записи, да говориш с близки хора, дори аудио, видеозаписи, задължително медицински свидетелства. Едно от нещата, с които не съм съгласен с закон за защита от домашно насилие, че може в едномесечен срок, всичките го знаете, в едномесечен срок да заведете дело, което е голяма глупост. Сега го направиха 3-месечния срок, но той е от другата година, от 1 януари 2024 година. И 3-месечен срок не е достатъчен. Тоест, когато там не се иска систематичност, но да чакаш 3 месеца или 1 месец, да не ги пропуснеш и тогава да заведеш дело, за мен не е сериозно. Другия проблем е, колкото и да се ни населят, в основата на нашето законодателство е много читаво, много стабилно. Той е взето от други законодателства и то доста по-демократични от нашата държава. Но
Като казах нашата държава, не искам да влизам на политическа тема в никакъв случай. Ако някой закон е несъвършен, по-важното е той да се спазва. При нас проблема е, че много от законите не се спазват. Гражданската инициатива е много малка. Когато се намираш в условията на домашно насилие, аз много добре знам, че почти никой не иска да ти помага. Нещо много грозно, дори те критикуват. Гледам във Фейсбук какво се пише, дори те критикуват за съчувствие и дума не може да става. Но това е проблем вече на нашето общество, което пък е съвсем друга тема на разговор. Но винаги, когато попаднете в една такава ситуация, много внимателно трябва да премислите, много внимателно трябва да се посъветвате с подходящите хора, най-вече с близки, роднини и приятели, и тогава вече да предприемете първите стъпки, като трябва да ви е наясно, че това е един дълъг и сложен процес от правна гледна точка и от емоционална гледна точка. Място за импровизации там няма. Трябва да сте го решили и трябва да го започнете това нещо. Като се възползвате от всички закони, които ви дават необходимите права и да сте готови да отстоявате тези ваши права. Лесен път няма. Ако имате някакви въпроси, искате нещо да ме попитате, заповядайте. Ало? Преслава? Да, сега чуваме ли се? Сега се чуваме. Да. Заради връзката, ако някакъв проблем има, нали до сега хората чуха това, което говоря. Да, абсолютно. Само искам да задам първи въпрос. Какво би могло да се предприеме, ако насилието продължава след физическия край на връзката? Физическия край на връзката. Дали ще е физически или емоционален, краят си е край, тя приключва. И тогава може да го направите по няколко начина. Просто да прекратите тази връзка. Ако сте в семейни отношения, т.е. имате брак, да прекратите брак с бракоразводно дело. Ако не сте в семейни отношения, но сте в фактическа връзка, то тогава трябва също и нея да я прекратите. Трябва да излезете от тази връзка, като си потърсите правата, особено ако имате деца. Много по-лесно е, тъй като говорим за домашно насилие над жени. Една жена, която има връзка с мъж и тази връзка е приключила и нямат деца, тя просто трябва да си тръгне. Или да го изгони от собственото си жилище, ако жилището е негово. Дори аз бих посъветвал да не водите дела тогава. Просто излезте от връзката. Сега, ако имате брак, тогава вървите стриктно и точно по семейния кодекс. Прекратявате го брак. Ако има домашно насилие, паралелно с завеждането на делото, заведете и дело за домашно насилие. Ако домашното насилие представлява престъпление, уведомете прокуратурата за това нещо. Тоест, възползвайте се от всички възможности, които ви дава закона. И никога не очаквайте, че нещата ще се оправят. Аз до сега нямам такъв случай. Прекратете връзката, каквото и да ви струва това, колкото и да ви струва и колкото време ще отнеме. Но не се бавете. Има ли един път особено насилие, това ще се повтори и ще се увеличи. Така, пояснение. Фактическия, не физическия край, така, казва жената, че фактическия, не физическия край съм написала. Имам предвид, когато връзката е приключила, вече няма съвместно съжителство, но има следене, заплахи, появяване на работното място и като цяло насилие извън рамките на дома. Разбрах ви, това е престъпление, да ви преследват. Тогава веднага трябва да подадете молба до прокуратурата. Дори когато подавате сигнал, дали ще бъде сигнал, тъжба или каквото и да е,
това няма абсолютно никакво значение. Но трябва да подадете сигнал, трябва да подадете информация до прокуратурата, която трябва да вземе отношение. За конкретния казус, който ми говорите, връзката е прекратена, но има преследване. Има член от Наказателния кодекс, който санкционира едно такова отношение веднага в прокуратурата. Районна прокуратура в съответния град. Така, следващия въпрос. Как можем да се защитим, ако насилието, в скоби тормоза, продължава след приключването на ограничителна заповед при положение, че има общо дете и режим на контакти? При доказано насилие, но спряно дело за домашно насилие. И ще се опитам да отгатна въпроса. Човека, който задава този въпрос, по всяка вероятност има предвид, че е прекратил брака си или ако няма брак, е прекратил връзка. Трябва да се досещам, тъй като въпросът не е конкретен. И е завел дело за домашно насилие. Ако имаме заповед за незабавна защита, там са няколко варианта за незабавна защита, и ако тази заповед е нарушена от другата страна, то това означава, че това също е престъпление. И трябва отново да бъде информирана прокуратурата за това нещо. Но сега горе-долу оцелвам нещата, тъй като, както казах в началото, при всеки казус е различно, няма рецепти. Трябва подробно да го поговоря с човека на среща, да ми даде детайли и подробности. Затова тук малко признавам, че нацелвам нещата. Така, аз се надявам, че може да има пояснение дали е брак или не. Ще изчакам. Да, нека да се поясни, ако може. Ще се придвижим следващия въпрос. При физическо насилие, защитено, при физическо насилие, не, психическо насилие, извинявайте, защото е на латиница, защитено ли е от закона? Да, категорично. Всеки вид насилие, дали е психично, те в закона за защита, за закрила, за защита от домашно насилие, много подробно е изброено какво значи насилие. Включва и психическо насилие. В Наказателния кодекс го има абсолютно същото. Така че психическото насилие е насилие. Друг е въпросът, проблема на този, който задава въпроса е как ще бъде доказано. Психическото насилие е много по-трудно доказуемо, но може да бъде направено. И това е обикновено с експертиза от лекар. Да, това е последващия въпрос. Как би могло да се докаже психическо насилие в този случай? Веднага казвам, трябва да се обърнат към лекар. По някой път това е психолог, по някой път това може да бъде психиатър, особено когато имаме болен човек на среща си, и с свидетелски показания, включително както и с записи, аудио, видео записи. А също така, ако междувременно сте се обадили на телефон 112, това също може да бъде изискано в съда. Ако заведете, разбира се, дело за това нещо. Може ли да уточним колко е важно да се обаждат хората на 112 и дали също е важно да се обаждат на националната линия за деца на 116-111? Това се записва. Какво може да кажете за това? Щом нещо се записва, аз винаги ги изисквам от съда и карам клиентите ми да се обаждат. При най-малкия проблем да се обаждат на 112. Или на какъвто и да е център, или на телефон. Навсякъде ви предупреждават, че това се записва. Именно това ми е необходимо по делата, защото аз мога да го приложа като доказателство. Естествено, там няма да ви въвеждам в кухнята, ако има едно такова обаждане, този запис се изисква, като се иска и експертиза, която да установи какво точно е говорено, от кой телефон и по какъв повод. Задължително се обаждайте. Ето примерно, ако се обадите на телефон
винаги се обаждате на телефон 112, там задължително ви записват. И този телефон и този запис може да бъде изискан в съда. Винаги, специално в София, мога да ви гарантирам, че полицията идва до 3-4 минути. Сега, друг е проблема, че полицаите, които идват, те не са достатъчно добре обучени, макар че в София вече това се прави, надявам се да го направят и в други градове, за да могат да реагират адекватно. И като говоря за закони, имам предвид и закон за полицията, не го пропусна. Полицията има неимоверно голями права и може да реагира. Но просто хората, които се занимават, полицаите, без абсолютно никакъв упрек, но трябва да бъдат обучени как бързо да разпознаят домашното насилие и как да реагират. Това, че полицията няма правомощия, не е вярно. Просто трябва да си отворите закона и да видите колко много правомощия има. И как наистина ефективно биха могли да ви защитат полицаите. Въпрос на обучение, не на упрек. Така, има един доста по-дълъг въпрос. Ще го слушам, разбира се. Колко време продължава процесът? Средно или примерен диапазон чрез прокуратурата или по съдебен ред, за да се получи производство чрез тези органи по дела срещу домашно насилие? И има ли нужда и как се намират адвокати по съдебна медицина и клинични психолози в случай, когато домашното насилие също е довело до престъпление, извършено от насилника, който без никакво съмнение е човек с нарцистично личностно разстройство и коморбидност. Така, тук са някакви терминологии за антисоциално личностно разстройство. Отговаря на абсолютно всички маркери за тези разстройства. Престъплението му е престъпно във всяка една юрисдикция и е свързано с умишлено планиране и системен опит за психологически и дестабилизация на жертвата, жена му, включително опити за нейното убийство, като инциденти с домашни с газ, гръмващи контакти. Благодаря. Много дълъг въпрос. Много дълъг. Ще се опитам от това, което ми прочетахте, да кажа колко е дълъг един процес. В София наистина отнема доста време, независимо дали е граждански процес или наказателен. Специално, примерно, по закон по защита от закона от домашно насилие, в рамките на 24 часа съда наистина трябва да се произнесе, като с мярка да наложи мярка за незабавна защита и в рамките на един месец да насрочи първото по делото заседание. Но след това заседанията се продължават като едно обикновено дело, т.е. той може да върви месеци наред, дори години. Като сложим и това, че производството е двуинстанционно, това може да продължи доста дълго време. По наказателния кодекс, ако подадеме молба за извършено престъпление, там също много време изисква в София. Сега, тук има една медицинска терминология, която ми беше спомената, аз не съм лекар. Но ако човека насреща, който упражнява насилие, искаме да докажем, че той е болен, то тогава по всичките тези дела се назначава медицинска експертиза и аз не мога да иззема функциите на лекарите. Много добре разбирам за какво пита жената, но не мога да иззема функциите на лекарите и да поставя диагноза. Тази диагноза се поставя единствено и само от експерти, лекари, назначени от съда, прокуратурата или който е компетентен орган. И има и тук друг способ, който много рядко се използва, наистина не е лесен, но това казва се принудително лечение, където пак трябва да бъде информирана прокуратурата и чрез прокуратурата делото се внася в съда, където се назначава също директно психиатрична експертиза и въпросното лице се установява дали е болен и дали не е. Но когато става въпрос за експертизи медицински, те се извършват от лекари. Аз не мога да отговоря на този въпрос.
Добре, има последващ въпрос от този, който беше за това, че е изтекла ограничителната заповед. Има пояснение, че няма сключен брак, но делото за домашно насилие беше спряно по желание от моя страна. Но какво мога да предприема, за да се защитя, ако заплахите продължават след изтичането на ограничителната заповед? Също какво да предприема, ако има нови заплахи за насилствено вземане на детето? Благодаря ви. Ако делото не може, ако говорим за дело за защита от домашно насилие, не може само едната страна да го спре, трябва да има съгласие и на двете страни, за да могат да спрат това дело. Ако междувременно е определена една мярка за незабавна защита, тъй като щом е спряно делото, то не е приключило, то тогава всъщност в срок от 6 месеца всяка една от страните може отново по нейно желание, без да се обосновава, да продължи това дело и да изчака решението на съда да се произнесе окончателно по съответната мярка. Тя да не бъде мярка за незабавна защита, а да бъде за постоянна мярка. И тези мерки наистина имат точно определен срок. Това е нещото, което аз не харесвам в този закон, защото той не решава проблема на хората или ако го решава, той го решава временно. Обикновено това е налагане на глоба, да не се приближава лицето в рамките на 3 месеца или да му бъде наложено някакво дребно наказание или да ходи. Но този закон не решава генерално проблемите на хората, които са в това състояние. И затова съм против него. И въпросният човек, който ви задава този въпрос, той би трябвало, ако продължават да се нарушават неговите права, след като, разбира се, тъй като няма рецепти, трябва да поговори с специалист, адвокат, дали да не подаде сигнал и до прокуратурата, ако има данни за извършено престъпление срещу него, особено ако в случая има дете. Така, понеже получихме доста въпроси, ще бъде малко по-оперативна. Какви основания трябва да има за промяна на режима на лични отношения и родителски права, обособени с развод чрез споразумение, сключено под психически натиск? Много противоречия има в този въпрос. Първо, след като сме сключили споразумение в съда, независимо дали сме завели дело за родителски права, за преимуществено упражняване на родителски права или дело за развод, там споразумение се сключва единствено и само ако двете страни са демонстрирали своето съгласие да бъде сключено такова споразумение. Дали е под психически натиск, аз това не мога да кажа. Трябва да има много сериозни доказателства, за да се установи, че това споразумение всъщност не е споразумение. На практика това е почти невъзможно. След като сте се подписали пред съда, пред състава, който ви е гледал делото и сте изразили ясно в своята воля, че искате това споразумение. Сега, винаги при едно такова споразумение, понеже досещам се, че става въпрос за режима на виждане на детето или на децата, без значение, при настъпване на обстоятелства, определени, може да се поиска промяна на този режим. Какви ще бъдат тези обстоятелства, обаче това зависи от конкретния казус. Всякакви могат да бъдат обстоятелствата. Особено когато си има, ето примерно, при един такъв режим на виждане имаме задължително издръжка на детето. Всеки може да поиска увеличаване на издръжката с оглед на това, че има инфлация. Това е само един пример, бегал пример. Но ако бившия партньор употребява насилие и срещу децата, както и срещу майката, тъй като предполагам става въпрос за майка, това също може да бъде обстоятелство, за да се иска промяна на режима на виждане, промяна на издръжката и съответно, ако има престъпление, да бъде подадена молба, жалба, сигнал до прокуратурата, или отново да бъде заведено дело за защита от домашно насилие.
Така, следващия въпрос. Какво се случва, ако режимът на лични отношения е 15 дни при единия родител и 15 при другия и упражняването на правата е съвместно, а единия родител иска да се премести в друго населено място и другия родител не е съгласен? Това е така нареченото съвместно споделено родителство. Това е идея, която не фигурира изобщо в закона, в Семейния кодекс. Там такова понятие няма. Преди много години беше въведено. Аз не мога да кажа дали съм за или против това нещо, тъй като нямаме детайлите. Това го няма в закона. Но след като двамата бивши партньори, независимо дали са съпрузи или са живели на семейни начала, са се съгласили на това нещо, в много от случаите това е, както се казва, 50 на 50%. В много от случаите съдът приема едно такова споразумение и това е негово право. Щом така е възприел, значи могат да ги виждат поравно. Сега, ако един от родителите се е преместил на друго място, бих посъветвал човека, който ви задава този въпрос, да си прегледа решението на съда и да види дали е точно и определено мястото, където единият родител трябва да идва и да взима детето или да го връща. Въпрос на решение. Ако искат промяна в това отношение, това е вече въпрос да се заведе дело, за да установят, ако в решението го няма това нещо, да заведат дело, за да се установи откъде единият родител ще го взима и къде ще го връща. Но да си прегледа решението. Благодаря. Следващия въпрос. Допустими ли са звукозаписи и видеозаписи на деца като доказателства в съда, свидетелстващи за родителско отчуждаване? В Гражданско-процесуалния кодекс дава възможност, понеже говорим за Закона за защита от домашно насилие, дава възможност всяка една от страните да поиска и звуко, и видео файлове. Дали ще бъдат допуснати, това зависи единствено и само от председателя на състава, който разглежда делото. По някои от такива дела на мен ми ги допускат, а по други отказват. И това е в правомощията на съда. И следва как е възможно да се докаже наличието на нарцистично личностно разстройство у един родител и отчуждаващото децата му въздействие към другия родител? Когато говорим за медицинска терминология, тогава се иска експертиза, както казах в началото, която медицинска експертиза. Освен това, нека да не забравяме, че по всичките тези дела се назначават социални доклади. Има много забележки към тези социални доклади от хората, които работят по тях и че първо те не са психолози, второ не винаги са компетентни. Това го казвам от опит. Дори съм възмутен по някой път. Но наистина практиката е едно, но наистина по закон може да се иска назначаването на психологическа експертиза, на медицинска експертиза. В зависимост от заболяването отсреща може тя да включва и психиатър, и психолог или само психолог. И отделно от това имаме социален доклад на съответната служба, която трябва да установи дали има отчуждаване или няма такова, с разговор между двамата родители, включително и с детето. Не винаги са компетентни, от практиката ми го знам. Затова последва и следното. Конфликт на лоялност, установен от децата, неразбирателство между родителите, психически тормоз, установен с доклад от психолог. Достатъчни основания ли са за промяна на споразумението за съвместно упражняване на родителски права след развод? Да, би могло да се поиска от съда и това е основание да бъде направено. След като бъде установено, че има... Пак се връщам на първоначалния разговор. Тъй като основното, за което се занимавам с дела с домашно насилие, това са децата. Децата се използват като, по-меко се опитвам
по-мек термин, като оръжие срещу другия. И се манипулират по най-безобразен начин. И от двамата родители. Ако единия го прави, то тогава отново е основание да се поиска, както вече казах, да се заведе дело, където да се назначи социален доклад и да се поиска съответната експертиза, но отчуждението на децата от един или от другия родител е жестоко. Жестоко се към самите деца. Последващ коментар. Как да се осигури сигурност на жертвата на нарцисист? Психопатът съпруг, който е правил опит дори за убийство на жертвата, реферирам горния случай, когато психопатът съпруг е законен собственик на семейното им жилище. Как да осигуря сигурността на жената, която е жертва, а не може да живее в жилището си? Никак, ако не заведе дело и не се посъветва с специалисти. Много е сложен този въпрос. Аз първо трябва да се посъветва с специалист, като му даде детайли. Това е много общ въпрос. Аз разбирам въпросната жена, какво ме пита, но за да й отговоря конкретно, аз трябва да имам конкретна информация. Как се осъществява това нещо, по какъв начин, къде, през кое време. И всъщност това е голямата трудност при защита на жените от домашно насилие, защото те отделно, че са бити, нагробявани и обиждани, всичкото това нещо трябва да преминат отново, когато се обърнат към съда. Тоест в съда се иска конкретни факти и доказателства и те трябва да повторят същите цинични, мръсни думи, ако искате, и от което те изпитват безкрайно неудобство. И съвсем е естествено. А на всичкото отгоре трябва да има и доказателства. Те да водят свои приятели, близки, познати. Трябва да представят записи, трябва да представят снимков материал, ако щете. Трябва да представят обаждания на телефон 112. Това е част от процедурата. Така че няма да мога да й отговоря на тази жена конкретно, докато не я чуя, докато не ми зададе конкретен въпрос. Но не е лесно. Характерното при делата за домашно насилие е, че много трудно се събират доказателства. Изключително трудно и всяко едно дело е съвсем различно и трябва да се подходи по конкретния повод, по конкретния начин. Тук има пак коментар. Няма лечение психиатрично или чрез психотерапия на нарцистично личностно разстройство и психопатия. Как ще бъде приложено принудително лечение на психопат? Какви са последствията за него, ако съдът постанови, че е извършил престъпление? Благодаря. Това е много общ въпрос. Аз не съм лекар, не мога да кажа. Как се установява, че един човек е психично болен? Има назначаване, както вече казах, независимо дали е дело за защита от домашно насилие, дали е по наказателния кодекс, трябва да се назначи експертиза за това нещо. А ако е тежък случай, в закона, в наказателния кодекс има една специална процедура, за която споменах, е принудителни медицински мерки. Тогава се подава молба до прокуратурата, която внася предложението в съда. Съда назначава експертиза от психиатри. Разбира се, там има много условия, които трябва да бъдат спазени и се издава психиатрична експертиза. Тук има въпрос точно за това. Има ли случаи на доказано нарцистично личностно разстройство чрез експертиза в съда? Видимо, често нарцисистите успешно манипулират съда. Не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа, защото нямам поглед върху всички дела, които върват в момента. Аз имам поглед върху делата, които аз вода. Да, примерно по мои дела, аз ще се радвам да продължим този разговор, но специално за защита от домашно насилие, където съм поискал експертиза, аз не знам дали въпросният човек, насрещния, аз защитавам жена, насрещният човек, според мен, има тежки психически заболявания. Но аз не съм лекар и не мога да ги преценя. И за това
имам няколко дела, по които съм поискал да бъде назначена медицинска експертиза с участието и на психиатър, и на психолог, които да кажат на първо място той дали е болен и на второ място от какво заболяване страда. Да, права го това. Сега, дали е нарцисист, дали е обикновен психопат, не мога да ви кажа. Не съм лекар. Но от това очаквам от лекарите, от специалистите. Съобщенията във Viber кредитират ли се като доказателство от съда? Както съобщенията, не само във Viber, нали, но дори и във Facebook, примерно, когато са обидни, грозни, аз съм завел в момента наказателни дела, защото по този начин тормозят моя клиент. Да, категорично да. Тук се намесва и, понеже говорихме за приложението на законите, благодаря ви, че ме подсетихте, но тук се намесват и други закони, както е закона за... Сега ще ви го кажа. Да, категорично, на базата на Viber съобщения, на базата на имейли, вие може да заведете такова дело. Особено когато е за заплаха. Защото има специален член в наказателния кодекс, който казва, че заплахата, изпратена по интернет, също е наказателно отговорна. Вие работите ли с дела клиенти, които са в провинцията, областен град, но не в София? И мога ли да дам вашите контакти тук в чата? Няма проблем. Няма проблем за това нещо. Работя, пътувам. Обикновено най-далечният град е Стара Загора. В Радомир, в Перник имам дела. Кюстендил в момента имам дела. Вчера бях на наказателно дело в Кюстендил. Да. Така, и за момента нямаме други въпроси, просто може би аз мога да задам един. До каква степен все пак всичко това, което говорихме за практикуването на законите и прилагането им при случаи на домашно насилие, зависи от компетентността на един адвокат. Това е изключително важно. И какво можете да кажете като професионалист в тази сфера? С удоволствие ще ви отговоря на този въпрос. Когато говорим за защита от домашно насилие, първо трябва да си намерите компетентен адвокат, задължително, който се занимава основно с това нещо. Аз не знам в началото дали се представих, но аз се занимавам основно с наказателни дела и заех се с закона за защита от домашно насилие заради насилието срещу децата, най-вече. Второто нещо, или пак първо, трябва да си ангажирате подходящ психолог. Работата между психолог и адвокат при делата от домашно насилие е задължителна. Един простичък пример. Когато една жена дойде при мен, за това не ми се говореше, но ще го кажа. Когато е с тъмни очила, казвал съм го и на вас, с тъмни очила, с поло и дебел чуропогашник посред лято, това означава, че цялата е посинена, пребита от бой. Разговора върви много трудно. Първо, защото тя е в стрес, в депресия, отчаяна, оплашена и не може да говори. И аз не мога да взема никаква информация. Когато започнем обаче на третия ни разговор, който продължава, между другото, един разговор продължава между 2 часа и 2 часа и половина, за да мога да иззема от нея информация. Когато тя започне да говори, много е трудно да ме разбере какво ѝ казва. Тоест, човекът е дошъл на среща за съдействие, но ако не се е обърнал към психолог, трудно може да го получи, защото просто не ме разбира. И аз не мога да ги разбера. И за това съвсем друг е случай, когато тази жена, особено когато има деца, нямам нищо напротив да идват с децата си, тази жена е говорила с психолог. Нещата стават изключително по-лесни. Тя вече
разбира какво на мен ми е необходимо, разбира какво и казвам и тогава наистина аз мога да й предложа. Но преди това много трудно, много е мъчително. Тук имаме отново коментар. Наистина много се говори за това нарцистично личностно разстройство, което се коментира, че наистина в чуждата, може би в чуждите страни, преса, в литература е в основата на 3/4 от случаите на домашно насилие. Има ли това разбиране в България, в съответните органи и експерти, включително и адвокатите по случая на домашно насилие, че в повечето случаи става въпрос и за психопатология на извършителя? Пак ще се върна на предишен. Аз не съм лекар, не мога да определя един дали е нарцисист. Надявам се на хората, които защитавам и тези, които упражняват домашно насилие, той да бъде осъден. И за да бъде осъден, аз искам медицинска експертиза. Дали той е нарцисист, мен не ме интересува. Важното е, че той проявява агресия към партньора си и към децата. Не мога да кажа, нямам статистика за нарцисисти и всъщност до някъде не разбирам защо се набляга на нарцисистите. Има много по-опасни случаи. Но пак е въпрос на медицинска експертиза. Аз наистина не знам какво им е заболяването, ако не го прочита в тази експертиза. Със сигурност знам, че могат да бъдат от личен опит, мога да ви го кажа, могат да бъдат изключително агресивни, брутално цинични. За мен това са болни хора, включително ми посягат и на мен в съда. Виждал съм го всичкото това нещо, но не мога да поставя диагноза. Единственият начин това е по дадено дело да бъде назначен лекари. От вашия опит, какви диагнози се поставят, ако са се поставили успешно за психическо разстройство в България, според от вашия опит, от вашите случаи? Биполярно разстройство веднага се сещам. Имаше и още една терминология, която много често е срещана, но в момента не мога да си спомня медицинската терминология, признавам. Но за всичките тези случаи е агресивността е типичен фактор. Не може да си представите каква е агресивност, която е водеща до самоунищожение. Те са изключително целенасочени, изключително агресивни, брутални и готови на всичко. Там единственото, което може да им противопоставиш, това е закона. Няма значение закона дали е лош, хубав, дали кой е той. Но това е единствената възможност. Имам случаи, където защитавам жени, където ги преследват преди да дойдат примерно 10, 15 и повече години. Това е болестно състояние. Не знам какво е. Нека да не се фиксираме върху дали е нарцисист. Той е болен човек. Той е опасен и за себе си дори. И тогава вече минаваме тези процедури, които аз ви казах. По закон. Да, затова има и уточнителни коментари явно, защото явно това е нещо, което вълнува много хора. Нарцистичното, защото нарцисистите много умело манипулират и съда, и това е част от симптоматиката им. Психопатите са много умни хора, манипулацията и лъжите са макс. Това не е вярно. Не е вярно. Това са страхливи хора. На всичките, които ни слушат, запомнете едно. Няма нарцисист или какъвто и да е психопат да е умен и да е манипулативен. Той си мисли, че е така. Но това си го избийте от главата просто. Това не е вярно. Редовно ми го казват същите. Примерно, ама той е много умен, ама той е много интелигентен, ама той е много... Не, това само е в вашите глави. Нито е умен, нито е интелигентен, нито е способен. Но пред вас минават тези номера. Когато отидеме в съда, там виждаме, че по друг начин се държат. Да не говорим, когато е по наказателно дело. Избийте си го това, колкото и грубо да звучи, избийте си го това от главите, че насреща си имате умни, способни и интелигентни хора,
Кой умен, способен и интелигентен човек ще преследва друг цял живот, за да му доказва, да иска да го смачка, да го унищожи, да го унижи? Кое е умно, виждате в това нещо? Има връзки, които свършват. За хубаво или за лошо. Ами, нека да се разделим като хората. Това е умното. Това е интелигентното. Но нека да не се пердашиме цял живот и то за сметка на децата. Нека децата да не гледат целият този сеир. Няма такова нещо като умен насилник. Айде, не обичам да употребявам тази дума, защото съда трябва да я използва. Но как така ще си умен? Хем ще си насилник, хем ще си умен. Не, ти си извратен просто. Ами, това е хубаво, защото вие казахте, виждам, че тук има доста така понятност между хората, които са в семинара за това, за тези психически отклонения, за биполярност, за психиатрична диагноза, нарцистично личностно разстройство. Вълнуват ги хората, защото това са неща, за които все пак повече и повече разбираме, но наистина сте прав, като казвате, че в крайна сметка закона е нещото, което ги държи и ги стряска и с тях може да се бори именно рационално с закона, който, както в момента обяснявате, все пак присъства и може да защити хора, които са решили да направят тази крачка. Нещо друго, ако искате някой друг казус да разкажете от свой опит или пък да приключим с някакво заключение от вас? Не, казуси не бих искал да говоря, но бих искал да кажа следното. Когато не знаете какво да правите, се обръщате единствено и само към закона. Какъвто и да е. Лош, хубав, трябва да се обръщате към закона. В законите там са вашите права, но това не е даденост. Всички тези права вие трябва да ги отстоявате ежедневно. Така права всеки ден. Не говорим за домашно насилие. Но наистина трябва да си отстоявате правата. И когато сте в условията на домашно насилие, търсите компетентни хора, които да ви помогнат, спирате да бъдете жертви. Ако останете жертви, така може да си останете и цял живот. Но спирате да бъдете жертви и взимате всички необходими законови мерки, за които говорихме към този момент, за да излезете от тази ситуация. И няма да ви успокоявам излишно, ще ви бъде изключително трудно. Ще бъде продължително, но усилите си заслужават. Ако искате да бъдете свободни. Вие и децата ви, между другото. Ами да, мисля, че това е вече. Приключихме за днес. Не виждам да има още въпроси или допълнителни коментари. Мисля, че бяхте много откровен. Наистина, явно хората ги вълнуват всички аспекти. Психологическото насилие като част от домашното насилие наистина явно се оказва, защото то по друг начин чупи човека и продължително. Много ги вълнува хората. Много са наясно с това какво означава наистина един психически афектиран човек и че може да е детска травма. Ето, например, обикновено се случва в детството нещо на този човек, но в крайна сметка вие дадахте своята гледна точка като адвокат, практикуващ и ми се струва, че е важно да се овластят хората и да знаят, че наистина закона може да бъде на тяхна страна. Много информативно казват, благодарим ви, молим за още подробни семинари с вас, чрез Будителките, благодарим на фондацията, благодаря за изчерпателната информация, благодаря ви много. Просто да споделя хората какво пишат. Аз много ви благодаря. Да знаете, че повечето от така наречените насилници преди това са били жертви. Но това е друга тема. Вече образование, много от тях са били жертви. Точно така. Благодаря на всички, които присъстваха. Тези, които са се записали, които са се регистрирали, ще получат запис след 24 часа утре. И така отново ще се видим на 19 октомври, четвъртък от 5 до 6:30, когато наистина отново ще разговаряме, ще водим един правен семинар с адвокат Емил Станков. Много благодаря за днес. Аз много ви благодаря, че ми отделихте на мен време. Приятна вечер, довиждане. Довиждане на всички. Благодарим.